И колкото човек повече мисли как да започне нещо, толкова по-трудно върви. Когато го прави всичко непринудено, както един любител на огнената индианска вода, той не мисли. Той е важното да влезе в кръчмата и да удари две хубави ръки. Така. Става всичко непринудено и естествено. Така и ние трябва да подхождаме към всяка една работа. И още нещо. Да подхождаме мъдро, а това ще рече да подхождаме внимателно, деликатно и дойде времето да влезем в предверието на любовта, а това предверие се казва нежност. Или поне се казва толерантност, поне се казва деликатност, поне се казва коректност. Значи трябва да започнем да внимаваме нашите отношения, нашите думи, нашите движения, нашите дела, нашите мисли и, разбира се, нашите чувства. Преди около седмица имам една добра приятелка, която има връзка с небето и от която не можеш да скриеш нищо, както не можеш да скриеш и от Господа. И която, разбира се, ме видя и тя, понеже изпада в едно състояние, тя не помни какво говори и как говори. Това се казва транс, но ти казва нещата. И ми казва, я изпадна в това състояние, тя после не помни, но аз помня, защото чува. Вика, ами Георги, да поискаш прошка от тоя, тоя и тоя. Трима души. От единия един път, от втория 3 пъти и от третия 9 пъти. Да молиш душите им за прошка. Аз. Значи съм сбъркал нещо. И когато си помислих, какво се установи? Че наистина съм сбъркал. И аз бъркам. Само една единствена мисъл, която не е и лоша, ами леко негативна съм пуснал към някого, моментално е стигнала догоре и на мене ми правят по този начин приятелска забележка. Я гледай ти. Значи трябва да бъдем много внимателни, много точни. Особено колкото сме по-духовни и колкото повече израстваме в духа. Можеш да кажеш, аз ще се подкрепя, разбира се, след малко с факти, така да се каже, с действия. Можеш да кажеш и доста лоша вест, но по един по-подходящ начин, за да не стяскаш човека. Защото и без това стресът ни е много голям, особено в това преходно и кризисно време. Микрофона ме задължава. Ще взема да го изхвърля. Защо? Патерица е. По-добре да говоря така и да ме чувате всички. Заради тях. Добре. Тогава май ще го измъкна или го дигни. Ето. Добре. За да слушат ви отвън. Заради хората, да. Това вече е нещо друго. Заради всяка една жива душичка си заслужава. Дори заради мравката да се отбиеш от пътя. И заради това е народната поговорка, той прави път дори и на мравка. Значи, по-висшата разумност се отбива от пътя. Мравката си върви, тя си е направила път. Но висшата разумност се отбива от пътя, за да не я настъпи. Радвам се наистина, че залата се напълни, макар че днес е работен ден, според официалната статистика, и въпреки всичко това е хубаво.
който има възможност, спазва този приоритет. Да работи за духа. След малко, пак казвам, ще се подкрепя с факти, но искам да ви кажа едно стихотворение. Пак даже ще изпее една песничка. Що не? Чудесно. Ще ви кажа как. Ами, оная вечер, или през нощта, не си спомням, вървя по един широк булевард с 6 платна, но няма мантиляла, по средата няма нищо, светло, хубаво, кола няма. Това в родния ми град, верно, има едно тясно шосе, обаче е такъв булевард, викам, сигурно ще направят след 300 години. До булеварда минава линия, разбира се, до шосето, но линията е от две релси или от 4. Два двойни коловоза. Ама аз гледам 10-15 коловоза и едни червени мотриси, влакчета такива от тия модерните, ама чисто червени с един хубав цвят, само се разхождат напред-назад и минават. И викам, какъв център стана тук? И чувам, че някой пее. О! Жива душа няма, някой пее. Огледах се и какво установих? Че аз пея. И толкова хубаво и мелодично, викам, бе, не може да бъде. Не си вярвам. Знаете, че никога човек не е сам. Така че ние сме доста хора. Най-малко 3 у нас, 10 и вече хиляди и милиарди. Като клетки. И аз взех да запомних песента, запомних и мелодията, и изпях една силвинка и тя веднага я хвана. Ще ви изпея след малко, но преди това ще ви кажа едно стихотворение, защото съм повече професионален поет, отколкото професионален певец. Стихотворението, разбира се, ако се погледне, ако го кажа на една баба с леко остарало съзнание, ще кажа ми, то прилича на панахида, на задушница, на нещо за умрелите. Бабо, за тебе за умрелите, а за мене не са умрели. Това е разлика. И затова не го казвам с богуване, ами го кръстих довиждане. Значи и по този начин могат да се казват нещата. Довиждане се казва стихотворението, а отдолу мотото е на приятелите ни, които се преселиха във вечността. Ами така ли могло да се каже? Ами да. Няма да цитирам народа, който казва някой като мине оттатък. По какви начини може да си изразим, разбира се, елементарно. Това е висш начин на изразяване. Довиждане. На приятелите ни, които се преселиха във вечността. Отиваме си в другата вселена. Съдбата си понесли като дъх. Сърцето ни на всичко бе арена. Душата ни на всичко стана връх. Вземи ни с теб сега, велики Боже, на всеки го да бъде брат, да слави Тебе, който както може. Ние ще се върнем пак на този свят. Тогава пак ще има пролет южна и синева, звезди като слънца, и пак девойки с поглед теменужен ще ни даряват с ангели деца. Тогава пак ще бъдем чудно ято, понесли пак любов и светлина, и пак ще свети името приятел до края на света и след това. И така може да се говори за мъртвите. А не вика, човека умря, ритна камбаната и не знам какво става. Нали? По този начин
се изразяват нещата, за да бъдат позитивни и прекрасни. Това ви го давам като пример. А виж, да. Не искам да ставам недобър, като мога да обърна на 180 страница нещата и на 180 градуса. И да говоря с един уличен и кръчмарски език за онези, които са се преселили оттам. Да, обещах ви да ви изпея песничка, нали? Добре, ще я изпея. Да се покашлям като професионален певец. Разбира се, да си настоя гласните струни си бемол мажор, втора октава. Ако има музиканти, ще ми се смеят. Разбира се, мажорни или миньорни. Да, така е. Всичко е в кръга на шегата, но песничката специално вие ще оцените. Небесни влакове пътуват по релси светещи в сърцата. Пътуват те към любовта и светлината. Пътуват те към любовта и светлината. И моя влюбен влак пътува, ту леден дъх, ту огнен вятър. Пътува той към доброта и по-нататък. Пътува той към доброта и по-нататък. Сега Силвинка ще изпее. Прекрасно. Небесни влакове пътуват по релси светещи в сърцата. Пътуват към любовта и светлината. Пътуват към любовта и светлината. И моят влюбен влак пътува, ту леден дъх, ту огнен вятър. Към доброта и по-нататък. Професионалното изпълнение си е друго. Аз съм, така се каже, аматьорче, аджамия и не знам какво в пеене. Но пък за сметка на това, може ли да сваля микрофона? Любо, я ми го свали микрофона и ми го дай така, защото така съм като бърза. Това е вече друг въпрос. Така, за сметка на това, понеже съм така в добро настроение и както казваше дядо ми Кефлия, ще ви кажа една-две притчи. Да разчупиме така стереотипа. Иначе ако почна, мога да ви говоря езотерично и окултно и еквилибристично 24 часа нон-стоп. Обаче по-добре да говорим художествено. Разбира се, първата притча е за вестоносеца, за вестителя. Сега ще ви я разкажа. Някога императорите, когато дойде вестоносец и е с лоша вест, обикновено вестоносеца го лишават от живота. Ако е с добра вест, го похвалват и го награждават. Така. Обикновено това се случва, когато някъде далече се води, царя изпраща
армията си, пълководец е неговия най-голям син, който ще бъде престолонаследник, и отиват да завладяват някакво царство, имат някаква мисия, армията печели победи, взимат плячка, всичко е хубаво, идеално, и изпращат вестоносец. И вестоносеца идва и казва: Ваше Величество, царю, победа! Царя скача, радва се, всичко си е точно. Така, ще дойде плячката, има нови земи, идеално. Обаче, ако ви каза поражение, така и така, особено пък носи най-лошата вест, вашия син, загина, 90% вестителите на лошите вести биват обезглавявани. И така, един цар изпратил първородния си син, който е негов наследник, ще става цар, като пълководец, и отиват в друго царство да превземат плячка и така нататък. И обаче голямо поражение става, всички ги, той загива самия царски син в сражението, войската бива разпръсната и един вестоносец трябва да замине да каже на царя. Тръгва вестоносеца, пристига, а обаче знал за носителя на лошите вести какво ще се случи, а той случайно бил от балканските страни, като Андешка и Байганьо, и казал: що да не кажа, че има победа? Никой не знае. Ще се разчуе след месеци, кога се прибере войската. Тогава бавно се преместват с месеци и даже с години. От тук до Африка да отиш, тя 2 години. Така. И влиза вътре и вика: царю, победа! Царя скача, радва се, вика, веднага го награждават жълтици, нанизи, обаче той взима наградата и моментално емигрира. Да не го достане. Кой е бил там? Един. Ни се знае, ни се познава. Обаче минава месец-два, почва да се прибират оселените войници, изграда, знае се, край. И по-малкият син на царя, ето той вече ще става цар, защото брат му е загинал, изведнъж чува, че истината. И както цар е бил на съвещание, влиза вътре и вика: тате, ти знаеш какво се говори с града, бе? Абе, батко си е заминал, край, няма го. Убили са го, войската са разпилили, край. Царя му станало лошо. Освен това, кой му донася тази вест? Собственият му син и според неговите закони трябва да го елиминира. Косата му настъкнала, друг наследник няма. Бе! Гледат там царедворците, седат, гледат царя. Обаче това не е официално. Той казва: това са слухове. Не знам. Но работата заглобява. И кого трябва да питат? Разбира се, мъдреца на двореца. Как да се отърва от тази работа? Царя. Царя отива и пита мъдреца и мъдреца казва: Ваше Величество, ще измислиме нещо, така че всичко да си е точно и момчето да си запази сана. Има неща. Как? Ами, утре сутринта отива в най-луксозната кръчма в града и първият човек, който го поздрави, значи ще го познае, му дава следната задача: да дойде при тебе и да разкаже един сън, нали, от негово име, като му даде за тази цел 10 жълтици. Да. Какъв ще бъде сън? Ще го чуеш. На други ден става царски син, отива в най-луксозния ресторант, кръчма, влиза вътре и точно на вратата го сеща палача на двореца. А палача, поне е нечиста съвест, най-рано става и отива да му даде 1-2 реки, нали, все пак палач, ама и той има някаква съвест. И сеща и заговарят си и той вика: слушай, като го поздравява, искам да ти кажа нещо, понеже имам много важна работа, отивам на фитнес, примерно, ти трябва да отидеш при баща ми и да кажеш, че си сънувал тази нощ следния сън. Аз за тази работа ще ти дам 10 жълтици. Това е съня. Какво съм сънувал? Сънуваш една хубава зелена поляна. На тази зелена огромна поляна пасе едно стадо от
агнета, овчици и хубави овни с големи рога. Обаче, ето от гората изкача една глутница вълци, водачи им налита, нападат ги, искат да ги изкускат, обаче овните се събират, най-напред убиват водача на вълците, след това ги разпиляват, едни убиват, едни ги разпиляват. Край. Значи овните и овците печелят битката. Отиваш и разказваш този сън на баща ми. Ето ти 10 жълтици. Взима ги палача, свирка, вика как леко ги изкарах, леви. Айде. Отиви и вика, Ваше Величество, тази нощ, какво се научи? Има разказва се. И сега вика, аз не мога да разбера за какво е това. Я да отидем тук при Мадеца, го извикаме. И какво ще каже? Той трябва да го разтълкува. Влиза Мадецът, сред вълчите там, всички седат. И казва, я разкажи сега, разказва на всичките. И Мадеца вика, много лоша вест, Ваше Величество. Това е лош вестоносец. Знаете ли какво се е случило? Нашите прекрасни момчета, вълчета, които ние изпратихме, за да докарат плячка, да завземат земи, ами те са разпилени. Край. Съседният цар ги е погубил и колкото да е трудно, в битката е загинал и вашия първороден син. Така ли? Какво направил царя? Ами лошите вестители, които официално идват с такива вести да кажат, биват ликвидирани. Така че царят обезглавил палача и веднага се намерил друг палач. Това е първата притча. Кое е най-доброто на притчите? Или едно от добрите неща? Че имат поука. Така. Помислете си. Аз после ще кажа. Ама може да разкажа още една. Втората притча пак е като приказка. Имало една хубава зелена планина и в тази хубава зелена планина някога и някъде имало две хубави големи поляни. На едната поляна, когато било топло и хубаво времето, се събирали, направо казано, ангели с бели дрехи, плетели си венчета на косите, играели, пеели, като им свирили цигулки и флейти, а на другата поляна недалече се събирали конярите да си песат стадата коне, обикновено нощен, защото през деня работили, сваляли трупи от планината и си живеели в мир и сговор едните с другите. Не контактували много, но се знаели. Една вечер, както конярите си били наклали огън и къкало едно гърне боб, дошъл един старец с една гайда и с една дълга бяла брада и бяла коса. И вика, дядо, добре дошъл, остани тук при нас. Къде ще ходиш те първа? Какъв си ти? Ми казва, аз съм гайдар. Казвам се Пантелеймон и хода с гайдата си изкарвам прехраната. Тук там е свиля, каквото искате ще ви свиля. Нали, тая вечер тук. Те го нахранили, главният коняр казал, днеска ми е рожден ден, пини една чашка вино. Аз не пия. Ама щом ти е рожден ден, ще пина. Хапнали, пинали и от съседната поляна се чула една прекрасна, хубава музика, духовни песни, така чудно нещо и попитал гайдаря, какво има там? Там са се събрали и специални хора, все хубави, все щастливи, весели, играят, танцуват, кичат се с венчета тук от планинските цветя,
и им свират цигулки, флейти. Най-малкото конярче, което било внук на главния коняр, казало: абе, дядо, аз те съветвам да не ходиш. Защо? Ами защото, казва, аз оня ден като отидох там, гледах, по едно време исках да поиграя малко, обаче те ми изгониха, защото не съм бил с бели дрехи, нали? И не съм бил чист като тях. И не ми дадоха, така че даже довече избягах. Можех да получи нещо повече. Гайдаре казал, аз сега ще отида да ги поздравя, каквото искат мога да им изсвиря, ще взема да им изсвиря една реченица. Станал той, отишъл на поляната и се върнал след 15-20 минути, ама целият е насинен. Какво е станало? Вика, аз като им засвирих ръченицата. Те вика, щом свириш на гайда, а не на цигулка и на флейта, махай се от тук. И като ме подбраха, като почнаха да ме замерят с камъни, до вече си сложих гайдата на главата, та ми оцеля главата ми, иначе съм целия син. Главният коняр казал, нищо, дядо, аз имам тук едни билки, ще ти наложа да ти минат синините. Той казал, абе, момчета, искам нещо да ви кажа. Аз верно се казвам Пантелеймон, ама синините ще ми минат на мене, защото не съм само Пантелеймон, а съм свети Пантелеймон. И Господ ми изпрати на земята да му свърша една работа. Каква работа? Даде ми два печата. Един е златен печат, един е черен. Ето ги. Вади от джоба си. Дядо свети Пантелеймон, два печата. Един е златен, един е черен. Вика, черният е направен от въглей. На когото му е изгорела съвестта и човещината, удря му черен печат на челото. Значи той става менте ангел. Вика, който си е истински, удрям златния печат на челото. И докато ме гонеха и да ме биха, на всички уния с белите дрехи, където пеят и звънците на главата, и ето свират на цигулки и флейти, и му дадих по един черен печат. А на вас, момчета, тука, понеже ме приехте и човещината е жива у вас, ви удрям по един златен печат. Вие сте истинските ангели, а уния са менте. Пак са ангели, нали? Ами имат пет едно менте. Това е втората притча. Сега ще ви кажа кое е най-доброто и на двете притчи. Пуката, нали? Пуката. Да, не. Знаете ли кое е най-доброто? Че са истински. Казва го Георги Извърски. Седя тук и мога и да го докажа. Особено второ. Така. Сега. Силви, ще вземеш ли думата или аз да продължавам омайването? Включи се, ако искаш едно между час. Аз после ще започна да говоря за принципите и за лед пак такива работи ще говорим. Нали не съм досаден? Добре. Така. Песента за небесните влакове. Сега. Небесните влакове са посланията, които идват отгоре. Те върват по тия светещи релси, ние трябва да ги направим тия светещи релси. Тоест каквото, те да се пробуди. Трябва да бъдем посветени, както и да го наречем. По релси светещи в сърцата. Само по този начин небесните, хубавите, светлинни работи на любовта, на мъдростта, на истината, на справедливостта ще дойдат у нас. И тогава вече вървиме по пътя на любовта и на светлината. Иначе не. Вижте, всеки един, който е тръгнал по пътя, и моят влюбен влак пътува. Ту леден дъх, ту огнен вятър, това е при нас.
ту сме на едната страна, ту сме на другата. Естествено, че на земята така, ще бъде кривата. На някой по-равна де, ама докато стигне до това, бая зор ще види. Така. И заради това. Но въпреки всичко, достатъчно е към доброта. Добротата е да запазим човещината у себе си. А по-нататък след добротата вече следват останалите човешки добродетели. Тоест и най-важното от тях е тъй нареченото добротворчество. Да творим добро. Това е песен, понеже Силвинка искаше да я разтълкува. И тя можеше да го направи. Добре. Имаш дума. Приятели, здравейте! И наистина много се радвам, че в днешния работен ден ние работим заедно за духа, за приятелството и за светлината. Днес в идеята искам за начало да споделя част от нашето новогодишно преживяване. Наскоро се чух с една приятелка в Холандия и тя сподели колко е трудно да се адаптира там в тази среда, колко са различни хората, колко е тежко, че няма органична храна и така нататък. И си дадох за пореден път сметка колко е безценно това, което имаме, тези приятели, които имаме и ставаме все повече. И така на Нова година беше едно много хубаво приятелско събиране, обаче искам да пусна за начало изпълнението на Аум в минор. Още някои от вас са почули в Фейсбук, не знам къде дали е тук. Тук ли си? Искаш ли да го успеем и без да го пускам? Ами да. Искаш ли? Защото магията е много по-стилна. Ето му и микрофоните са два. Ами че да, микрофон. Тук е. Ами аз пея. Толкова професионалисти. Ботката е тук. Тук се. Може би трябва да кажем за какво става дума. Първо, когато го изпълнихме на Нова година, Калин е професионален музикант, той Георги с това се казва, ще го уча пред него е пея, но той настрои инструмента си на тази честота на тона ла, която е била преди 1944 година. Знаете, след може би казва, че хитлеристите са го направили. Това не знам дали е така, но се твърди, че в тези години се сменят честотата и там всички музикални инструменти се пренастройват и въобще музиката става малко по-различна от това, което всъщност автентично е създадено преди това. Всъщност те честотите на няколко пъти се сменят в историята на човечеството, но така или иначе тогава за първи път Аум беше изпълнен на 400? На 426 Hz и 7. От учителя дава тонирането за тона ла 426,7. Моцарт и другите композитори са композирали на 432 Hz, а сега съвременната музика отклонение е 440 Hz. Където вече отиваме на сериозно отклонение, някакво почти половин тон в сравнение с учителя, а който е музикант и горе-долу знае за тонирането, има си някакво отклонение. Няма ли начин за връщане? Цигуларите им е трудно да се върнат. За дигиталните инструменти е по-лесно, туковите инструменти почти трябва съвсем други инструменти да се измислят с по-дълга тръба. И трябва това да се направи международно. Да. За да стане навсякъде едно. И другото ново беше, че изпълнихме в минорел, сега ще го чуете. Учителя е казал, може да го цитирам точното, но казал е, че ако казал, че не сте готови още когато е дал това упражнение да чуете изпълнението в минор, затова ще ви го дам в мажор. И ако бъде изпълнено в минор, това ще смени пулса на сърцата. Не беше много точно, не знам. Няма да издържат смисъл мои сърцата. Няма да издържите на тази вибрация и може да се получи нещо. Нещо в този дух е казал. Така че ние на Нова година за първи път експериментирахме с това.
И всички издържат. Що сме тук, значи да издържат. И ние сега няма да оцелим точно 426 Hz или 1,7. Там няма да го оцелим сега. А не може ли и да търпете и музиката оттам да върви, за да е тона един и същ? Тонално свободно. Да. Време много принципиално. И затова сме да излезем от рамките, да държим вокал. Да, сте минори, мажори, наскоро като пуснах това в Фейсбук, казах, как така ще сменяте и тоналността? Учите ли го в мажор? Не може такива самоволия, нали? Да не говорим, че приличат тъмни енергии. И Калинчо много така емоционално коментира, че упражненията на учителя са дадени в минор. И наистина половината всъщност, чрез минора влизаме в тая дълбочина. Нали? Това дълбочинно трансформиращо преживяване, докато минор е нещо експанзивно, екзалтирано, светло, слънчево. Нали? Съвсем други състояния на душата си. Пак цепиш хората разни неща. Делиме се, делиме. Минор и мажор са поплати в музиката. В смисъл, минор, мажор, не може само мажор или само минор, няма как. Това ще бъде едноръка музика или еднокрака музика. Това е елементарно казано. А Шалаха е личната мантра на Георги Изворски, който я споделя с нас по този начин, всъщност чрез Калин, който написа музиката. И на Нова година отново за първи път изпълнихме заедно. Давам това сега за песен. Шалаха, Шалаха,
много силно. Абе, направо се тръгнахме на концерт. Тя изпълни Горинина. Може да. Да, ама после, ако искаш да изпееш, тук ли? О, ама това е генерална репетиция. Поливасков е прекрасен приятел, Да. който ни подкрепи на събора на здравето. Дойде и изнесе прекрасен концерт. Вие се подгряваща група. Да, точно. Именно. Скитах се по гори и планини е една песен за мен лично предизвикателство. Ще опитам да я изпълня, но да кажа за нея, понеже тя наистина е в днешната тема, темата е изпитаница. И там става дума точно за това качване и слизане, за което по-късно ще говорим с Георги. че трябва горе да си, слезни и знай на всички полезен бъди. Там горе видяха снеговата светлина, що ме озари, и каза той, помни, че трябва горе да си, слезни и знай на всички полезен бъди. Това каза Георги песента на вратарите на Божите синове, които слизат, за да работят, да помагат на земята. И е любима негова песен. Ще започна с всъщност това, което ще говоря за изпитите на духа. Освен лични преживявания, ще ви разкажа за пътя на Михаил Иванов и неговите, знаете, най-известният ученик на учителя, който разпространява учението в целия свят и който приема, може би, в един огромен процент това, което учителя е дал на учениците. Той може би е приел най-много. Разбира се, той самия е слезнал Велик Дух, който е бил подготвен за тази мисия. Но за да стигне до нея, минава през ред изпитания, които самия учител Петър Дънов му дава. Също ще говоря малко за пентаграма на учителя, защото там много ясно е даден пътя с всичките изпитания и неща, които се случват с един човек, тръгнал по духовния път, избрал този път. Душата му избрала този път, разбира се. Това не става тук на земята.
И попадна, и всъщност това беше причината да днешната беседа да бъде обявена темата и по този начин. Една приятелка за Нова година ми подари книга, нарича се Пробуждане. Тя е наш приятел, който поддържа сайта на Георги Изворски, georgiizvorski.com, знаете какъв сайт. И прехвърлям, аз така нямам навик да чета цели книги, въпреки че сега при предишната среща друга приятелка ми подари книгата Любов, която на Лив Шапаки. Може би това е първата книга от много години насам, която я поглъщам цялата страница след страница. Но в тази книга, която Анелия ми даде, Пробуждане, ставаше дума, и това беше интересното за мен, и което искам да споделя днес, за един италянец, Алберто Асаджоли, мисля, че се казва, който, за разлика от Ницше, да кажем, и Фройд, които работят по това време, той се занимава не толкова с въпросите на подсъзнанието, колкото с въпросите на свръхсъзнанието и по-точно с кризите, които съпътстват човека, тръгнал по духовния път, разглеждайки различните етапи на този път. Просто го дава много систематизирано и точно от гледна точка на все пак един психотерапевт. Тоест един научен подход дава към нещата. Така че това е за което днес. Накрая, ако остане време, ми се иска да споделя една медитация, която вчера преживях, което е много простичко нещо. Ако имате желание, може това да направим. Много приятели, когато отидем в различните градове, забелязват, че след като сме били там, започват различни интензивни събития в живота им. И изпитания. Много хора си казват, добре де Георги, ако е истински учител, както го набедиха преди 2 години доста приятели и продължават много приятели вече така да го наричат. Защо не ни пази от изпитанията? Защо дойдоха болестите? Защо дойдоха неудачите? Защо си загубихме работата? И така нататък. И всъщност учителя Петър Дънов говори за алхимията и казва, че ролята на учителя не е да ни пази от бурите, а да ни помогне да укрепнем в това да преминаваме през тях по-лесно. Как да укрепнем? Развивайки, помагайки ни да развием добродетелите. И най-вече божествената любов. Защото другото, което той казва, че само огънят на божествената любов е по-силен от този на изпитанията. Михаил Иванов казва, че дава едно много интересно тълкуване на символа на конника, който знаете, древните българи навсякъде техния този знак присъства не само мадърския конник, в много култури и държави те са оставили това послание и този символ. И всъщност Михаил Иванов казва, че не знам дали учителя му го е дал или негово тълкуване или лично на Михаил Иванов, но така или иначе това е божествено послание и казва, че това е, ако конят е нишата природа на човека, човекът, който го язи е свръхаза или божественото аз. И всъщност казва, че истинското смирение не е в това да се примирим, да се отречем от ред неща, а е точно това да преминем през тази алхимия и от оловото да превърнем нещата в себе си в злато или от това нише съзнание на коня, животинското, да преминем нагоре. И всичките изпитания, през които минава човека тръгнал по духа, това е всъщност тяхната цел, техния смисъл. Разказва няколко опитности. Едното в школата на Питагор казва, се е минавал през изпита на подигравките. Всеки, който е попадал там, е минавал през този огън. Хората, които са били учениците на Питагор, са почнали да му се присмиват, да го презират и
той минава през... Всъщност Михаил Иванов разказва за подобен случай на един събор в Търново, където учителя му отправя пред всички публично много тежки думи, много обидни думи. И много от учениците започват да му се подиграват. Той самия бил много емоционален човек. Значи човека на духа, за да стане по-късно учител, както и за Георги Изворски знам, е изключително емоционален човек. Емоцията дава тази енергия, психична енергия, която когато се трансформира този човек, може да се превърне в истински бял мак. Бил е много емоционален, много тежко го е преживял, но няколко дни след това отива смирен при учителя и казва: учителю, в твоите ръце оставям живота си. Ти знаеш какво да направиш с него, знаеш какво да променя в себе си. Моля те, води ме. И наистина учителя го води. Той споделя също, че първоначално, когато е попаднал в школата, учителят бил много мил и благ към него. Обаче една сестра, която била близка до учителя, казва: той е така само с новите души, но колкото повече навлизаш в учението, толкова по-строг и взискателен става той. И наистина той му дава редица упражнения, неща, които да направи. Винаги е леко недоволен от него, винаги иска и още, и още, и още. И идва деня, който му казва: ще изкачиш сам мусала през нощта. Учителят дава това упражнение на много ученици, но е много интересна тази опитност, която той разказва. Казва му: правейки това, ти ще добиеш една нова сила. И какво се случва? Тръгва Михаил Иванов посред нощ, буря, пътеката почти не се вижда, губи се, започва страха да взима сила, започва да вижда несъществуващи неща в тъмното и в същото време обаче си спомня за учителя, спомня си за Бог. И тогава се появява една бяла светлина, една бяла сфера, която на 2 метра пред него се движи. И така той продължава по пътя, вече по-уверен и по-силен. След това се появява глудница кучета, незнайно къде. И тогава той казва: вложих цялата си духовна и психична мощ в ръката, в дясната ръка. И направих този жест, при което кучетата отхвъркнаха на метри, квичейки, и побягнаха. И каза: когато се качих горе на мусала, разбрах истинския смисъл на това, което учителя влага в песента за мусала. Видели ли сте изгрева на мусала? И в последствие вече той разказва, че тази сила, която той добива с ръката, е изпробвал и други сили, и други случаи. Разбира се, тия дарби, които получаваме, не можем да ги използваме за щяло и нещяло. Не знам дали си спомняте Георги миналия път как благослови. Говорихме за силата на словото. Жестовете също са слово. Знаците, жестовете. Когато Георги благослови, просто поне на мен не ми се искаше да... От тази мощ, която излезна от ръцете и от душата му, просто не исках да излизам от това състояние. Какво друго за Михаил Иванов? Може би това е... още нещо интересно. Има друг един случай. Учителя, знаете, преди да започне да проповядва и същинската му работа, е обикалял България под предлог, че е правил френологични изследвания. Всъщност, така той е добивал първо знания за българите, за тяхната душа, и второ е проповядвал още тогава. Правил фокуса на светлината. Правил е фокуса на светлината. Всъщност, за да се създаде този егрегор, както и ние правим, за да заработи тази духовна същност, наистина е необходимо да се активират тези групи на светлината, които по-късно се вливат като реки в общото и се създава първоначално веригата, след това и това общество около учителя, което се заформи. Казала на Михаил Иванов, че ти трябва да направиш същото.
И обаче го спраща в най-тежките условия. Казва, много често живеех с хора, които не можеха да пишат, да четат, които спяха заедно с животните в къщите си. Аз трябваше да спя заедно с тях. И обаче не се е отказвал. И другото, което не се е отказвал, е, че всяка седмица, тръгвайки през преспите на Витоша, вероятно става дума за селата, които са оттатък Витоша, тръгвайки през преспите, той е отивал на беседата на учителя. Не е изпуснал нито една беседа, защото е знаел, че тия беседи не са случайни. Тия беседи са силно трансформиращи. Говорихме за словото миналия път. Добре, минаваме за така накратко тази опит, която ни дава този човек Алберто Есаджоли, наистина много интересно, разглеждайки фазите на духовния път. Първият етап е фазата на пробуждането, като всички ние сме я изпитали. Това може да стане внезапно, може да стане постепенно или след постепенен бавен процес, внезапно нещо да се случи в живота ни, което да ни промени пътя и въобще съдбата. Може да стане чрез посвещение, може да стане на медитация, на духовна лекция. Вярвам, че една от работите на Георги Изморски е точно това. Това пробуждане на хората, които са, и наистина това се наблюдава и е факт. Може да стане след силен емоционален стрес, след загуба на близък човек, на работа, след финансов крах. Различни са вариантите. Не случайно е финансовата криза и толкова хора им се налага да се огледат и да си променят светоглед и начина на живота. При мен лично аз работех в гръцкото посолство, един светски човек, ходих от коктейл на коктейл всяка вечер, красивите дрехи, туалети, всеки път с различен, вечерните рокли, просто пей сърце и живот. Обаче последната година, там бях 6 години, последната година започнах да ходя на йога, започнах да усещам, че нещо липсва, нещо не е така, има и още нещо, не ми е достатъчно това, което правя. Започнах да търся, да гледам духовни филми, да чета книги, докато дойде момента на истинското, на големия стрес, който беше свързан с загуба на близък човек. И там вече беше такъв катарзис, толкова силно преживяване, което седмици наред не може да стана от леглото и плачех, че когато това свърши, наистина бях съвсем друг човек, мога да кажа. Нищо от светското, което преди ме вълнуваше, просто го нямаше. И продължих по един нов път. Зарязах йогата, както учителя Петър Дънов в едно видение ми беше казано. И поех по това, което последствие, разбира се, из Георги Изморски и всичко, което знаете вероятно. Но за пробуждането, след пробуждането, има една друга фаза, която е свързване с душата. Това свързване с душата дава един оптимизъм, ентусиазъм, много енергия. Човек оценява красотата, оценява единството на творението. Иска да сподели всичко, което знае с всички. Аз бях такава. Ходих на всички възможни семинари, където каквото има духовно, аз съм там. Първа линия и след мен още 20 човека, нали, които аз паля, обаждам се по телефон, изпращам SMS-и. И приятели, казвам нещо прекрасно, хайде заедно да отидем да видим какво е. И тази фаза може би е най-хубавата част от най-леката от духовния път. Фазата на пеперудата я наричаме.
така с Георги онен ден, като си говорихме за пеперудите и пчелите. Пеперудката си живее прекрасен живот. От цвят на цвят, тук кацне там, навсякъде сладък нектар и всичко е само за нея. Прекрасно! Слънце, светлина, синева, през краткия си живот наистина преживява една благост. Обаче, през истинския духовен път ние минаваме, освен през тази фаза, ни се налага да минем и през други. Това е само началото. Един вид така да ни покажат хубавинята. Се каже, духовният живот хубаво нещо е. Истината е, че ние трябва да се превърнем в... С Георги коментирахме не в пеперудки, пак да събираме, ама да станем пчелички. И каквото съберем, да го носим за цялото. За общото благо. След тази прекрасна фаза, знаете, човек след като Георги и в песента за това се пее, скитах се по гори и планини, а и в тази, която неговата песен на Съничо, по същия начин. След тази кулминация, която е свързването с душата, започва спад. Значи слизаме надолу към равнината. И трябва да минем през нея. Тук има различни неща. Георги го нарича долината на съмнението. Долината на сенките. Има различни наименования на това. Но това всъщност е фазата на пречистването и на спадовете. Спадове ги нарича този Алберто Заджоли. Мистиците в древността през тази фаза са се стремели да се пречистят от желанията си, да пречистят телата си, от всичко нечисто. Някои от тях са стигали до край на аскетизъм. А всъщност, както Асаджоли казва, целта не е да се откажем от материята, а да се откажем от тази обвързаност с материята. Как точно го казва? Тази привързаност. Тази привързаност е по-точно. Значи не да се откажем да ядем, а да се откажем от това животинско желание да ядем каквото и да било. А иначе храната си е благинка. Ето, пчеличките събират, пеперудките събират, защо и ние да не си похапваме. И то даже учител е казвал, като се храните, правете го с охота. Значи с радост, с желание да благословиш, да се радваш на това, което имаш. С молитва. Тук, в тази фаза, окончателно падат декорите. Всичко светско, което е било преди и ни е вълнувало, тук просто го няма. Изчезват всичките стари приятели. Да обръщам се в посолството, това са хиляди хора, с които съм общувала. Сега дали е останал един от всички тия хора. Просто тези хора тотално изчезнаха. И вместо тях започнаха да се появяват новите хора. За много хора това е леко притесняващо, защото наистина в един момент оставаш сам, докато дойде новите хора. Слава Богу, в днешната фаза, в която вече Земята и скоростта е по-голяма, това е много по-кратък процес. Човек няма толкова много време да остане сам. И може би много по-бързо намира сродните души. Това, ако трябва да направим аналогия с Исус, това са 40 дни в пустинята, които той изминава. И тук има различни фази. Има фаза на активна чувствителност. Започват вътрешните способности да се развиват. Тук има фаза на пасивността или фазата на пашкула, където човек просто трябва да прояви едно търпение и не да напъва нещата, както Георги казва, а да остави духа да работи с него. Това е от нас, което се иска в тази фаза. Тя е характерна с нещо като парализираност на ума. Човек просто трудно се едно си формулира мислите. Не знам дали ви се е случвало. Почва да забравя. Мнозина от нас минахме през това. Помня първия събор на здравето на Белинтаж, бях в тая фаза. Не мога да си спомня нищо, просто си записвах абсолютно всичко.
И Асен май беше тогава там, да малко трудно се справихме с организацията. И какво друго? Тук много е критично това как ще ни възприемат близките хора. В смисъл такъв, че когато сме в тази фаза на чувствителност, на пасивност, тази фаза на пашкула, страничните хора, ако ние все още сме останали в начина си на живот, който сме водили преди това, в работата си, със семейството си, те забелязват, че ние сме променени, че сме леко неадекватни, отделни и почват да ни критикуват, да ни атакуват. Много е важно да устоим на това и да развием тази воля, тази твърдост в себе си. Да отстояваме това, което вярваме. След това идва фазата на просветлението. Тук, може би, Георги ще може повече да каже лични неща. Аз само ще спомена, че при различните типове хора, емоционалните хора и менталните хора, те може да протичат по различен начин. При емоционалните хора се изпитва божествената любов. При менталните хора те изпадат в едно чисто съзнание, с множество прозрение и това е нещо, което може да продължи няколко мига. Аз се питам при това посвещение, когато се докоснах до божествената любов, дали не е било нещо подобно, не знам. Но така или иначе беше едно докосване, беше прекрасно. И разбира се, след като човек е минал през това високо съзнание, то продължава леко по-затихнало вече на определени периоди, когато е необходимо, духа му дава различни идеи, различни прозрения, видения и така. И има още една криза, тъмната нощ на душата се нарича. Това е връхната точка на трансформацията или учителя Петър Дънов го нарича изпита на Голгота. Ще стане дума за изпита на Голгота, който е за съвършените. Но знаете, че когато хората, които Бог обича най-много, тях подлагани най-големите изпитания. И Георги има една прекрасна притча, как да го кажа, за това, за слънчогледовата пита и за синовете, които са най-близко до Бог, който е в центъра. Те получават най-хубавите блага, най-големите блага и дарби, но и тях Бог ги ушамарва най-много, когато не слуша. Това е така наречената мистична смърт или духовното разпятие, като целта е да се заличи централната част на наза, егото да се приглуши на максимум и ние да станем едно оръдие за изпълнение на божествената воля. Личното щастие да отстъпи, да се откажем от много неща, от приятели, от семейство дори. За мен, може би, това беше най-голямото изпитание с моята майка. Просто буквално скъсах тази нишка, която ме свързваше с тази родова карма. И днес нещата са доста по-различни. И тук отново има един период на пасивност. Описва го Алберто Асаджоли. И може да се мине през отчаяние. Това е самото дъно. И може би това е най-голямото изпитание, което човек, който се е самоопределил да работи за духа, преминава. Това самоопределяне е много важно нещо. Значи, да го кажем така. Хубаво е и пчеличката, и пеперудата, как скачат от свят на свят. Но те така или иначе са, въпреки че пчелата в крайна сметка прави нещо за благото, общото,
Всъщност и това е голямото определяне. Да правиш нещо за благото, да работиш. Всеки да намери неговата си нива. Нещо, което да бъде най-полезно. И когато вземе това решение, да бъде абсолютно непреклонен в това. Тогава, повярвайте ми, много се променя живота. Много се променя, дарби се получават. Просто след този момент човекът все едно става друг. Все едно е сменена личността му. Това е един акт на волята на човека. Не е просто едно желание. Си казваш, аз ще стана, примерно, Кришна. И само там ще ходя, само на тях ще помагам. И само това е, което ме интересува. Това пък е другата крайност, дето влизаш в кафеза на духовните организации. И пак не е добре. Значи да се определиш, да бъдеш свободен и, както Георги казва, над мен е само Бог. Да няма кафези, да няма рамки. И петата фаза е единния живот, когато човек дава всичко, печели всичко. Този човек, който е преминал през всичките тези катарзиси, изпити, изпитания, той е уравновесен, няма амплитуди, изпълнен спокой, любов, съединение и той се превръща в служител, в съвършен, в учител, в лечител, изобретател, реформатор и така нататък. И най-важното от неговата работа е, че той работи безкористно. Много учители има, много лечители има, но истинските, по това ще ги познаете, те работят безкористно. Това не значи, че не взимат пари, може и да взимат, но тези пари те посвещават на нещо по-високо. Може и така да бъде, ние не знаем. Така, сега малко за пентаграма или после да поговоря. Георги, също малко... Да. Част много Ако искаш да се Сега е включено, нали? Да. Така, добре. Ами, ще ви кажа, че истински уважаващия се себе си адепт и духовен наставник не говори за себе си, обаче Силвинка ме кара да давам примери със себе си, за това по пътя. Как човек наистина върви по пътя и какви са изпитите, изпитанията, незгодите, страданията, некомфортностите. Чудесно. Ама вече като си ги минал. Иначе голямо впечане беше. Така. Не се шегувам. Сега ще ви кажа няколко случаи. И понеже наистина съм емоционален и леко такъв див, завистлив, ревнив и всичко останало. Или съм бил такъв. И веднъж посветен съм, няма и месец, 2 седмици, бия се в гърдите, небето ми говори. Леко ми беше да се откаже от месото, не го усетих. От женския пол също. И без това викам. Жените са като дърветата и къщите има ги, ама не са толкова важни. Така. Обаче, да, мина време, продължих да си ходя на риболов и риба си хапвам. Така, докато не дойде един 25-ти, като сега си спомням, март. 25 март какво е? Благовещение. Какво е? Това е по време на поста, какво се прави и се разрешава? Риба. Така. У дома купил. Взет ми един ширан кубър. Всичко наред. Направен с всичките салтанети. Ядох го с удоволствие. И понеже небето винаги му отказва по този начин, си изчупих един зъб. На другия ден вече и рибата отказва. Нали? Вижте, това е нормално. Как иначе? Иначе да ми казват, от утре вече спираш рибата, така се каже. Така, почва да се съмнявам, нали? И може да продължа още една седмица или един месец. Ама по този начин, така е, нали, както съм казвал за Оля Дел и Иван, дето е пияницата, като го се бъждат,
С целувка не могат да го събудят, ама с шамарче веднага са го събудили дяволчето и ангелчето. Според притчата. Така. Аз положих още да си ходя на нива, да си карам автомобила и да си ходя да си полите се летя и така нататък. Но небето не иска това. Иска да ставам сериозен. И веднъж тръгвам от София за Варна, имах един автобус, Volkswagen транспортер. Качвам се, свирукайки си, но отпред гледам, че леко покапва водичка така. Викам от някое съединение, покапва. Викам, един-два пъти ще му налея вода. Докато стигна до Варна, там ще го оправя. Тръгвам по северния път, минавам през Плевен, виждам един приятел от Долни Дъбник, имам от студентските години, и по северния път кара. И точно след Плевена, тя имаше 20-30 км яле, изведнъж хоп, пара и се изпуска, водата заминава, изключвам, той вече дизел, покарвам точно на 2 км, започнах да наливам вода. Водата долу си тече. Завидам се, не мога да видя. Спука на радиатор. Не е някое съединение. То вече бях тръгнал за онази вода, която е зад на побитите камъни, за разтваряне камъните в бъбриците, неразтворимите, и 2 туби съм сложил, ама празни. Най-напред ги напълних от една река някакво дере и после почвах. Ами до Варна, тия 400 км, значи поне 150-200 пъти трябва да сипвам вода. Няма начин. На всеки 2 км аз казвам. Покарам някъде повече, ама някъде по-малко. Бре. Отвътре не искам да ви кажа как кипа. Не мога да понасям света и нищо тръгне, отдолу водата тече. Няма северния път, има няколко селища там. Това са да кажа Бяла, Попово и давай, най-сетне излизам от Попово, ползвам само пълна тубите, ама на мен личи места, кладенци, реки, лодви, не ме интересува. Карам, вървя. След Попово стои един военен отстрани и ме гледа по пътя, че идва. Той е на автостоп, момчето, и ми сочи така отдолу. Мисли, че аз не знам. И аз спирам при него и викам, какво ми сочиш? Трябва да спа тук, кажи къде има вода, кладенец. Той ми каже, тук до линията има един кладенец. Идеме, пълниме тубите, аз го качвам. За къде си? Той вика за Дралфа. Викам, добре. Дралфа. И почваме да се оплакваме на едно, и яко оплакване, аз на него и той на мен. Обаче, какво става? Значи духът те тормози, това съм се убедил 1000 пъти, и те притеснява, но винаги ти дава възможност да излезеш от ситуацията и има решение на проблема. Ето какъв беше. И вътре в това